Пускаш реклама и чакаш клиенти. Само че клиентът не купува така. Той те вижда, проверява, съмнява се, сравнява и тогава решава. А ти присъстваш само в първата стъпка. Затова няма резултат. Остани до край, за да разбереш защо. Давам пример. Непознат ти пише: правя страхотни бани. Игнорираш го. Звъниш на приятел за препоръка. Този ни направи банята перфектно. Обажда се на него. Ето какво реално трябва да имаш. Първо, ясна услуга. Конкретен резултат. Клиентът трябва веднага да разбере какво точно получава и за какъв проблем си решението. Второ, оферта. Причина да действа сега. Без повод да действа човекът отлага, а отлагането е равносилно на отказ. Трето, път до покупката. Следваща стъпка, не догадки. Ако не му покажеш какво да направи след това, той просто затваря и продължава. Четвърто, постоянна видимост. Нееднократен шум. Доверието се изгражда с повторения, не с един пост или една реклама. Пето, доказателства, не обещания. Хората вярват на чуждия опит, не на твоите твърдения. И шесто, автоматизация. Да работи и без теб. Запитванията, записванията и последващия контакт трябва да се случват дори когато не си онлайн. Ако липсва дори едно, рекламата просто ускорява отказа. Изгради твоя бизнес така, че не ти да търсиш хората, а хората да търсят теб.